завърна се в титулярния състав на Славия. Не можахте да победите, но пък се класирахте за финалния плейоф. Коментарът и за среща. Значи това завършване стана поради контузия на Георги Петков. Късмет, че направихме добър матч. 1-1, може би играхме малко отпуснато, но все пак важно, че продължихме и ще се готвим живи здрави за петък. Какво се случи там с тази ситуация с автогола? Еми, при обръщането ми аз видях, че нашия защитник Георги Пашов се наведе и игра с глава и просто не очаква да отправи удар към мене. И стана греда и удара се в мене топката и влезна така малко рикошет. И... гадна ситуация, но това е футбол. Топка е кръгла, така че... Какви са шансовете ви за оставане в елита и в следващия сблъсък срещу Нефтохимик съответно? Еми, шансове са ни големи, равни с Нефтохимик. Мисля, че трябва да се раздаме повече, не както днес, както играхме в Горна Мряховица. Така много добре ни върши играта, но всеки се раздаваше на 100%. Всеки играше за всеки, който сгреши, се поправяха грешките. Така че трябва да се раздаме и така там. Добре, че първият матч е там и може би това е едно предимство за нас, да видим какво ще направим като гости. И живи здрави ще видим и реванш. Играете доста по-добре, откакто господин Загорчич е начело на Славия. Какво промени той? Еми, какво промени? Всичко. Неговите виждания се наложи. Иска да направи един голем колектив, като почнем от малки неща, дори не футболни. Като обядваме, всички обядваме заедно, ставаме заедно, влизаме заедно, обяд. Така и на тренировки всеки играе за всеки. Подкрепяме се и гледаме да сме като едно цяло. Това според мен ни повлия да заиграем по-добре. Няма как да не те питаме за скандала, който избухна миналата седмица с двубоя срещу Монтана. Така? Еми, аз нищо не знам. Какъв е коментарът? Не знам, то в България се говори всеки неща. Може да чуете всеки неща. Информацията от УЕФА все пак. Не знам какво да кажа. Над 100 000 евро при резултат 3-1. Не знам, не играя такива аз игри, покер игри, еврофутбол или такива, но нали, казвам, че аз го чувам от нека, не го чувам от УЕФА, че и примерно и други срещи са били организирани и уредени, обаче не мога да кажа нищо, аз съм играч, като ме пусна да играя, като не ме пусна да играя и така. Не мога да кажа нищо. Поради каква причина някой би заложил такава голяма сума при такъв резултат? Не знам каква. Всеки има някакви вярване в себе си, вяра в съдбата, вяра в Господ, може да му вържи и откъде да знам. Не мога нищо да потвърда от такива неща. В Италия се говори също, в Гърция се говори също. На всеки се говори, не само тук, така че, какво да кажа. Има ли играчи на Славия, които са били привиквани на разпит? Не знам, аз доколкото знам, не са. Няма такива, поне от нашия отбор. Не знам, от другите. Каза, че си титуляр, защото Гошо Петков е контузен. Това означава ли, че след края на сезона ще търсиш нов отбор, където ще бъдеш титуляр и ще играш по-често? Не мога да кажа нищо. Концентрирам се за мача в петък. Сега най-важното да се спасим, да останем в елита и за напред живи здрави сме и това е.